Това е Милена Тодорова, кандидатът за кмет на Лом. С научна степен доктор по икономика и управление, диплома за юрист и дългогодишен опит като мениджър на голямо дружество, четем във визитката й. До многото дипломи, звания, титли и управленски длъжности нарежда като свое постижение и това, че е съпруга и майка на двама синове, на 21 и на 6 години, че е горда ломчанка, която носи духа и ценностите на семейството и традициите, за съхраняването на които влага обществена енергия като част от градската управа на читалището. На прага на своите 40 години, в най-високата точка на живота, когато вече сме научили много уроци, знаем, но едновременно с това имаме енергията и дързостта на младостта да се борим и да постигаме целите си. Доказателство в тази посока е любимото й хоби – да чете книги и да кара джет с приятели, порейки вълните на родния Дунав. Сега тръгва към местните избори за победа и промяна на Лом. В една лодка, ако използваме метафората, с коалиция Продължаваме промяната Демократична България, която я номинира. Тя е капитанът на лодката като кандидат за кмет, безспорен авторитет и лидер, но на борда е качила екип от професионалисти в почти пълна листа с 19 кандидати за общински съветници – лекари, инженери, икономисти, мениджъри, учители, юристи, хора на духа и от културната сфера. Едва ли е щастливо съвпадение, че жребият им отреди номер 66 в бюлетината. 6 до 6, рамо до рамо, отличници, както го разчетоха някой този номер, който се падна от ЦИК. Господ си знае работата, както казват хората, а оценките ще ги пишат избирателите на 29 октомври. Често сравняват предизборните кампании с пазарска сергия, от която трябва да се изберем нещо. И ако от едната страна е Милена Тодорова, с нейния профил на младия, чистия, високообразованият човек, мениджър и общественик, съвместяващ всички дини под мишницата с това да е горда жена и майка, то от другата страна е кандидат, олицетворяващ десетилетно лошо управление на града, номиниран в последната минута като резултат от сделки и договорки за запазване на сивото задкулисие, довело до липса на доходи и на каквато и да е перспектива в града. Задкулисие, което подклажда внушение, че резултатът от изборите е с предизвестен край. Не се поддавайте на слухове, аз вярвам, повярвайте и вие, че има надежда, че заедно можем да върнем доверието и авторитета в фигурата на кмета. Лом трябва и ще има кмет от Лом, който да работи за Лом. Кмет, който е достоен лидер, стопанин и приятел на града ни, казва Милена Тодорова. Тя е, според анализаторите и прогнозните данни, основният претендент срещу издигнати от ГЕРБ кандидат Цветан Петров с прякор Петровката. Милена Тодорова заявява твърдо, че не се страхува да казва какво мисли и през този един месец ще го каже. Ще събира болките и надеждите на хората. После ще прави това, което е казала и обещала. Моите млади хора ги няма в България. За съжаление, трябва да върнем хората в Лом. Разчитаме на младите да върнат младите отново в нашия град и да се върне европейския облик на този град. Такъв е живота в Лом през последните години за Цецка Стефанова, начална учителка. Нейна пенсионирана колежка продава домашни ябълки направо върху тротуара на главната улица, за да свързва двата края. Емилия Павлова, на 80 години, цял живот е преподавала български език и история на децата на Лом. Ама аз я познам тази. Преподай живи и здрави. Благодаря. И вие всички да сме здрави. Да бъде човечна. Да може да влиза в положението на хората. Да се отнася внимателно. Всеки отива с някакви проблеми. Да. И тя като бъде груба и така пренебрежителна към хората, това убива повече, отколкото надоимък. Лом живее само в събота от пазар до пазар, иначе е мъртвило, казват хората. Няма ги.
напускат града. Няма какво да правят тук. Няма работа и условия за живот. Милена Тодорова и екипът й продължават по централната улица към Дунава. Пътюм спират при гимназията, за да подчертаят образованието като един от акцентите в програмата си, и то в частта за приобщаващо и професионално образование, което да отговаря на търсенето от страна на бизнеса и работодателите. Един от най-големите приоритети на Милена Тодорова е да направи Лом привлекателен за големи български и чужди инвеститори, като същевременно увеличим възможностите и малкия бизнес да се развива и открива работни места. Минаваме покрай красиви някога сгради, паметници на културата, шедьоври с помръкнали фасади пред разруха. Аз знам какво Лом можеше да бъде, но все още не е. Сега живея с една мисъл и болка, а именно за състоянието на едно от най-красивите градчета в родината ни, нашия любим Лом, казва Тодорова. Всички жители, нашите родители, нашите деца да се наслаждават на град, в който да спортуват, да учат, да работят. Това е моята визия. Един красив европейски град край Дунава, разпалено, казва Милена Тодорова. И сякаш, както някога Аспарух побива копието си на Дунавския бряг, посочва и разказва къде ще е рампата за лодки и джетове, за да се върне славата на водомоторните спортове на професионално ниво, в които Лом имаше дългогодишни традиции и успехи. Тук можем да създадем място за отдих, плаж, място за почивка, където хората да идват и да се разтоварват от сивото ежедневие. Тук можем да изградим рампа, място, на което собствениците да пускат своите джетове, да създадем причини хората да идват, но и да остават в нашия град, да се връщат и да живеят в Лом. А също и детския футбол, добавя втората в листата за съветници Екатерина Първанова, чието двама малки синове тренират във футболната школа, която също е дала на заден ход през последните години. Като млад човек и майка, живея в Лом, откакто съм родена. Постоянно комуникирам със своите връстници, напуснали нашия град, да търсят по-добро бъдеще в по-големите градове. Споделяйки с мен, че са отвратени от положението на нашия град. Ще работим за по-добро здравеопазване, за повече спортове за нашите деца, за повече извънкласни мероприятия, за по-чист град, защото обичаме Лом. Преминаваме през квартал Буруна. Немърливост, липса на добър стопанин личи от всякъде. Трябва да се малко облагороди тук. Всички камъняк тук в това пада в двора ми, чака, идва когато има вода. Има какво да се прави. С нерешени регулационни проблеми, без улици, без тротуари, потопен в мръсотия и прах, за да стигнем и получим благословие в храма Свети Никола Стари, на който кандидатът за кмет Милена Тодорова дари 6 броя свещници. Има много работа за вършене, но с общи усилия можем рязко да променим облика и атмосферата в нашия град. Всички ние, които сме родени, израснали и живеем в Лом, знаем колко много проблеми има нашият прекрасен град. Давам си сметка, че тези проблеми няма да се решат сами, но те няма да се решат и ако стоим безучастно на страна, казвайки си няма начин. Аз вярвам, че можем заедно да успеем. Тръгвам за победа. Лом има нужда от ново начало на 29 октомври с бюлетина номер 66.